Бургас най-накрая намери своя символ, който е изобразен на герба му. Новите археологически открития при нос Форус край квартал Крайморие показват, че тук е съществувала антична и по-късно средновековна крепост. Намерените исторически свидетелства говорят за съществуване на развита цивилизация още от преди 20 века. Най-важните разкрития са свързани с това, че локализирахме мястото на тази древна крепост, която отдавна е влезла в интерпретациите, малко легендарните опити да се възстанови къде точно е било началото на Стария Бургас. Сега твърдо можем да кажем, че това е мястото, че там той се развива. Откритието определено ще провокира интереса както на български, така и на чужди изследователи, учени и не на последно място туристи. Това е едно изключително сериозно и важно откритие, което е изцяло ново, неочаквано за останалите. Винаги едно такова ново нещо, което е с сериозно значение, предизвиква сериозен интерес. И ако по подходящ начин нещата бъдат отработени, експонирани, представени, съм сигурен, че ще има не само интерес от страна на гражданите на Бургас и на българите, и от всички, които посещават страната. Да, това ще привлече туристи, защото все по-малко хора ходят на море да се печат и да ядат и да пият, все повече търсят и някакъв смисъл в тези пътувания. Проектът за развитие, изучаване и експониране на историческите репери ще продължи да бъде финансиран от община Бургас и фирма Forus Development AD. А с започване на възстановителните работи ще се търси съдействието от различни европейски програми. Предвижда се изграждането на музей, където да се съхраняват всички важни и ценни артефакти за Бургас. Така всеки гражданин на крайморския град ще може да се докосне до богатото културно-историческо наследство.